Не се моли за лек живот, моли се за силата да понесеш труден. Брус Ли. Ако чуеш глас в себе си, който казва не можеш да рисуваш, то на всяка цена рисувай и този глас ще замлъкне. Винсент Ван Гог. Основната идея на Война е, че творческия напредък често изисква смелостта да посрещнеш страха и съпротивата. Неговият подход е да посреща вътрешните съмнения и препятствия с решителност и упоритост. Войнат знае, че страхът и съпротивата са неизбежни в творческите начинания. Вместо да ги избягва, той се изправя срещу тези прегради. Войнат се бори със своите съмнения, перфекционизъм и отлагане, защото знае, че това е пътят към творческия растеж и пробиви. Смелостта му не е само груба сила, той е готов да посрещне и уязвимостта и отхвърлянето. Творчеството често носи дискомфорт и страх от провал, и като се изправя срещу тези предизвикателства, Войнат изгражда устойчивост и разбива творческите блокажи. Благодарение на това, той развива дълготраен творчески кураж. Войнат твори дори когато е трудно. Той решава да превъзмогне творческата съпротива, независимо, че мотивацията му е ниска. Започва като експеримент, за да види, че може, след което го превръща в навик. Той надвива съмненията в себе си. Ако вътрешният му глас казва, че не е достатъчно добър, той твори въпреки това, за да го опровергае. Войнат използва пречките като гориво. Превръща страха, критиката или провала в мотивация за подобрение и растеж. Той изгражда устойчивост. Чрез медитации, водене на дневник или физически тренировки, развива навици, които укрепват неговата издръжливост. Войнат предизвиква себе си. Той поема все по-трудни творчески задачи, за да изгради увереност в способността си да продължава напред. Въпреки хроничната болка и личните трудности, Фрида Кало е вложила своята борба в емблематичното си сурово и безстрашно изкуство. Въпреки бедността и многократните откази, Джоан Роулинг публикува поредицата за Хари Потър и се превръща в символ на упоритост и устойчивост. Дейвид Гогинс е бивш морски тюлен и ултрамаратонец, който превръща житейските си уроци в бестселъра "Не можеш да ме нараниш" и така вдъхновява мнозина да се изправят срещу ограниченията си. Стивън Пресфилд е описал задълбочено творческата съпротива в своята книга "Войната на изкуството". В нея той споделя своите прозрения за битката с вътрешните страхове. Потенциален риск за Война е, че прекомерното натоварване може да доведе до прегаряне. Затова той се стреми умело да балансира усилията с време за възстановяване. И за финал един въпрос за размисъл. Кой страх можеш да посрещнеш директно тази седмица? В следващото видео ще говоря за архетипа на пътешественика. Ако ти е любопитно как прилагам тези принципи в своята работа, можеш да разгледаш портфолиото на сайта ми bobikostadinov.com или да ме последваш в Instagram. Благодаря, че изгледа това видео и до скоро!